Мама казва, че когато обичаш някого, се грижиш за него. Затова аз внимавам да е топло, а тя ми готви вкусна домашна супа, която много обичам. Мама винаги използва маги вълшебен вкус и само се налажи за в супата, аз знам, че там ще има цели парченца за зеленчуци и ще мирише толкова хубаво. Така и рулото с тъфлини и мусаката винаги стават много вкусни, защото мама знае как да се грижи за нас. А сега маги има голяма промо упаковка, с която мама каза, че ще готви още повече.